Замърсяването. Тема, която сме слушали с часове. Ако само бяхме видели всичкия буклук и последиците от него, щяхме ли все още да гледаме с пренебрежение? Бихме ли се замислили за отношението си към океана, от който е тръгнал животът? Замърсяването на моретата и океаните се дължи изцяло на антропогенната дейност. Покрай устията и крайбрежните води са изхвърлени промишлени отпадъци, радиоактивни отпадъци и остатъци от бита на човека. И това води до катастрофални последици. Безразлични ли сме? Замърсяването на Световния океан е основен проблем, отразяващ се на моретата по цялата Земя. То пряко засяга организми, живеещи там, и косвено влияе на човешкото здраве и ресурси. Животните мислят плуващите пластмаси за храна, поглъщат ги и умират. Това води до нарушаване на екосистемата на Световния океан и дори до унищожаването на цели животински и растителни видове. Мислите ли, че сте само капка от цялото човечество и не можете да промените нищо? Какво можем да направим ние за опазването на моретата и океаните? Дали ако всеки един от нас използва средства за придвижване, които не включват вредни емисии, пише от двете страни на листа хартия, пести енергия, ще ни бъде зле лишавайки се, но помагайки глобално. Съвременни ентусиасти разбуниха света с идеята, че водата има памет и реагира на цветове, музика и чувства. Ще се умеем ли да живеем по-щастливо, ако убедим водата, че можем да бъдем благородни? Можем ли да я направим наш съюзник или ще продължаваме да враждуваме и да понасяме последиците от нейната болка?